Мислите ли, че познавате тези места? Планината Ръшмор, Версай, Тадж Махал. Виждали сте ги на пощенски картички, в учебници, в Инстаграм милион пъти. Мислите, че там няма нищо, което да не знаете? Но ето един факт, който никой не оспорва. Във всяко от тези места има стаи, официално документирани, официално затворени, официално без обяснения. Нито конспиративни теории, нито слухове от Reddit, протоколи, архиви, съдебни решения и правителствени укази. Всичко казва едно – не може да се влиза. Причината не е посочена. И докато четете това, те са там, заключени точно сега. Южна Дакота, Съединени щати, август 1998 година. Скалата е толкова нагорещана, че изгаря дланта ти само след секунда докосване. Доналд Фейт, пазачът на планината Ръшмор, се изкачва по тясна стълба вътре в черепа на Ейбрахам Линкън. Не отвън, а вътре. Там, където туристите никога не стъпват. Той носи кутия с инструменти и фенер. В края на стълбата има врата. Тя е заключена. Тя е заключена от 1998 година и Фейт е един от малкото, които знаят какво има зад нея. Това не е легенда. Гудзон Борглум, скулптора, който създава планината Ръшмор от 1927 до 1941 година, още от самото начало е проектирал не просто лица, а хранилище стая с размери 18 на 9 метра, издълбана в гранита зад главата на Линкълн, която той нарича залата на записите. Идеята била следната. Ако американската цивилизация някога рухне, пришълци, потомци, оцелели ще намерят тук всичко – Конституцията, Декларацията за независимост, историята на страната. Лицата на президентите отвън са просто указател. Истинското послание е вътре. Борглум умира през 1941 година. Залата така и не е завършена. Конгресът отпусна средства за довършването и през 1999 година. Стаята беше частично довършена, вътре поставиха титанови капсули с копия на документи и я затвориха с гранитна плоча, тежаща 1200 кг. И я затвориха, без обяснение кога ще бъде отворена. Официално за бъдещите поколения. Неофициално никой не казва за кои точно поколения. Служителката на службата на националните паркове Линда Сандърс в интервю от 2003 година казва буквално следното: достъпът е затворен, датата на отваряне не е определена. Опитаха я кой определя тази дата, тя отговори: това е добър въпрос. Представете си, че строите къща и зазидвате в стената плик с писмо до децата. Това е разбираемо, това е трогателно. Но сега си представете, че зазидвате в стената стая, цяла стая, и на никого не казвате кога може да се отвори. И никой не знае кой изобщо взема това решение. Това не е послание към потомците, това е нещо друго. Горчивата ирония е следната. Борглум искал залата да бъде доказателство за съществуването на американската демокрация. Отворено и прозрачно за всички. В резултат на това, основният символ на тази демокрация пази тайна стая в себе си, където никой не е допуснат и никой не отговаря за 100. Сега се преместете на 13 000 км на изток, на място, където секретността се измерва не в документи, а в пари. В много големи суми пари. Керал Инге. Юли 2011. Въздухът ухае на сандалово дърво и застояла вода. Съдия Б от Върховния съд на Индия. С. Чаухан стои пред портата на храма Падманабхасвами в Тируванантапурам и чете резолюцията. 7 мазета, 6 ще бъдат отворени веднага. 7-ият не е позволен. През последните 6 месеца съдебната комисия отвори мазетата А, Б, С, Д, Е и Ф. Това, което откриха, попадна във всички световни медии. Златни статуи, диаманти, рубини, монети, вериги, всичко това е лежало тук с векове, почти недокоснато. Окончателната оценка е между 22 и 24 милиарда долара. Най-голямото еднократно откриване на съкровища с документираната история на човечеството. И това са 6 от 7-те мазета. Мазе Б, най-голявото, мазето с двете кобри, нарисувани на вратата, не беше отворено. Жреците на храма, потомци на рода, който служи тук от 8 век, заявиха директно пред съда. Тази врата не може да се отваря, това ще доведе до катастрофа. Не метафорична. Те имаха предвид физическа катастрофа, потоп, земетресение, край на храма.
Скептиците от съда се подсмихваха. Един от адвокатите, представляващ интересите на щата Керала, каза на журналистите: суеверията нямат юридическа сила. Но съда въпреки това не отвори вратата. Официалната причина, записана в протокола, вратата е изработена без панти и без ключалки. Тя се държи изцяло на акустични вибрации. Тоест, да се отвори без разрушаване е физически невъзможно. Всеки опит за отваряне ще унищожи това, което е вътре. Изчакайте. Врата без панти и ключалки, която се държи на звук? Да, точно така е написано в официалното техническо заключение. За да си представите, това е все едно да затворите хладилника и той да стои затворен не с закопчалка, а с бученето на мотора. Премахнете бученето, вратата ще се отвори, но самото бучене е именно това, което е вътре. Ако го премахнете, за да отворите, вече ще унищожите това, заради което сте искали да отворите. Какво точно се намира зад тази врата, не е известно. Оценките варират от още 1 трилион злато до празно. Именно за това и не я отварят. През 2020 година нова комисия отново повдигна въпроса за отварянето. Върховният съд отново отказа. Ако сте прочели до тук, напишете в коментарите: вярвате ли във версията за суеверия или за технически ограничения? И ако ви харесва това, което правим, абонирайте се. Това отнема 2 секунди, а за нас означава много, защото следващата история вече не е за златото, а за Версайското огледало, което отразява стая, която не съществува. Версай, Франция, ноември 2003 година. Сиво небе, ситен тъщ. Туристическия сезон почти е приключил. Историка по архитектура Жером Пикон подава официално запитване до администрацията на двореца Версай. Той иска да разгледа северното крило, секция 5 бис, етажа между първи и втория етаж. Отговора идва след 3 седмици. Отказ. Причината е в документа. Зоната е затворена от съображения за техническа безопасност и културно наследство. Пикан не е журналист, нито пък е любител на тайник. Той е специалист по архитектурата на Луи XIV и автор на 4 академични монографии. Той задава следващия въпрос: кога зоната ще бъде отворена за изследване? Отговор: сроковете не са определени. Двореца Версай е един от най-изучаваните архитектурни обекти на планетата. Всеки сантиметър от него е документиран, започвайки от 17 век. Плановете на етажите се съхраняват в Националния архив на Франция, в музея на Версай, в Лувъра, в библиотеката на Конгреса на САЩ. Копия на копия от копия. На тези планове белите петна не са грешки на чертожниците, нито изгубени секции. Белите петна са с отбелязвания Аксе Рестрайнт, ограничен достъп. 3 отделни зони в северното крило, които никога не са били включвани в туристическите маршрути, никога не са били показвани на пресата и никога не са били споменавани в официалните пътеводители. Журналистката от Le Monde Катрин Дюпон пише за това през 2009 година. Администрацията на Версай отговаря с официално писмо. Зоните са затворени поради продължаваща реставрация. Дюпон провери. Последните реставрационни работи по това крило са завършени през 1994 година. Минаха 15 години. Какво има там, никой не каза. Една от хипотезите, която е сериозно обсъждана от френските историци, е, че по време на управлението на Луи XV част от помещенията са били преустроени, за да настанат фаворити. Малки частни апартаменти, до които не водят официални коридори. След революцията от 1789 година тези помещения били зазидани, просто защото ги свързвали с монархическото развратничество. Републиката не е искала да ги показва и до днес не иска. Ето ви горчива ирония. Френската република, родена от омраза към тайните на аристокрацията, пази тайните стаи на същата тази аристокрация и отказва да ги отвори. Преминаваме там, където тайната не е зазидана, а е потопена. Агра, Индия, февруари 2018 година, 6 сутринта. Мъглата над река Ямуна още не се е разсеяла и Тадж Махал изглежда като акварел, размит, почти нереален. Професор Арун Кумар Шарма от университета в Алахабад стои до затворена метална решетка на долното ниво на комплекса. Зад решетката има стъпала, които водят надолу в тъмнината и се носи миризма на застояла вода.
Официалната позиция на археологическата служба на Индия е, че под Тадж Махал се намират 22 стаи. Всички те са затворени с цел опазване на паметника. Журналисти и историци подават искания за достъп още от 90-те години на миналия век. На всички е отказово. През 2015 година активиста за право на информация Кешев Кумар Синг успява чрез съда да получи частичен отговор от археологическата служба. Да, стаите съществуват. Да, те са документирани. Не, достъпа няма да бъде отворен. Причината е структурна нестабилност. Сградата стои от 1653 година, вече 370 години. И изведнъж структурна нестабилност. Версиите за това какво се намира там се делят точно на две категории. Първата е прозаична. Долните нива са били изградени като технически помещения за отвеждане на водите от основите. Те са частично наводнени, наистина опасни и наистина неинтересни. Втората – политически заредена. Част от индийските националисти твърдят, че под мавзолея се намират останки от индуистки храм, който е бил разрушен при строителството. Да се отворят стаите означава да се отвори този въпрос. А това в съвременна Индия не е архивен проблем, а политически пожар. Ето това е ключа към разбирането. Понякога тайната не е това, което е скрито, а това, което ще се случи, ако бъде разкрита. Остава една стая и тя е най-странната от всички. Египет, платото Гиза, ноември 2017 година. Международната колаборация от учени Scan Pyramids публикува резултатите от 2 години работа. Те използваха мионна томография, елементарни частици, които преминават през камък, така както рентгеновите лъчи преминават през тялото. Метода позволява да се видят кухини вътре в твърди обекти. Вътре в Великата пирамида на Хеопс те откриха кухина дълга поне 30 метра. Тя се намира над голямата галерия. В нито един известен архитектурен план на пирамидата тази кухина не фигурира. Тя не се споменава в нито един египетски текст. Тя просто съществува и никой не знае какво представлява. Учените я нарекоха неутрално голямата кухина. Египетските власти разрешиха публикуването на резултатите и веднага прекратиха понататъчния достъп до изследванията. Официалната причина е необходимостта от координация с Министерството на древностите. От 2017 година насам пълна тишина. Понататъчно сканиране не е извършвано, физически достъп до зоната няма, обяснения също няма. Египтолога Захи Хавас, бивш министър на древностите, човекът, който е ръководил разкопките в Гиза 30 години, в интервю от 2018 година каза: „Няма никаква загадъчна кухина“. Опитаха го, но данните от мионното сканиране са публикувани в Nature. Той отговори: „Тези учени не разбират как са строили египтяните“. Екипът на Scan Pyramids са физици и инженери от Университета на Гоя, Университета Лавал, Техническия университет в Мюнхен и Института за опазване на наследството в Париж. Техният метод се използва за откриване на кухини в ядрени реактори. Те не разбират. Една проста аналогия. Ако сте си направили ултразвук и лекарят казва: „Ето тук има уплътнение“, а друг лекар казва: „Този апарат нищо не разбира от човешкото тяло“. Искате ли да знаете кой от тях е прав? Все още не знаем. 5 места, 5 затворени врати, 5 различни официални причини. Залата на записите в Рашмор е за бъдещите поколения, но никой не знае за кои точно. Мазето на БИФ под Манабхасвами технически е невъзможно да се отвори. И съдът се съгласи. Северното крило на Версай. Реставрация, която продължава 30 години. Долните стаи на Тадж Махал, структурна нестабилност на сграда, която ще издържи още 1000 години. Кухината в пирамидата на Хеопс. Учените не разбират. Ето какво обединява и 5-те случая. В нито един от тях затворената врата не нарушава законите на физиката. В нито един няма нищо невъзможно. Просто в един момент някой е решил, че някои неща е по-добре да не се знаят. И това решение надживяло всички, които са го взели. Живеем в епоха, когато сателитите заснемат всеки квадратен метър от повърхността на Земята, когато мионните лъчи виждат през камък, когато съдилищата могат да отворят всеки архив. И въпреки всичко това, 5 от най-известните паметници на човечеството пазят стаи, в които никой не влиза. Не защото не могат, а защото не искат. И това означава това,
Това, което си мислите, че знаете и разбирате, може просто да е това, което ви е било позволено да знаете. Всичко останало е зад затворени врати. Абонирайте се за канала и не пропускайте новите издания. Ще се видим! Чао, чао!